Представете се, моля. Казвам се Елена Неделева и съм майка на... Ева Неделева. На колко години си, Ева? На 11. И от колко години си наша ученичка? Аз си казвам. Аз мога да кажа. Помагайте. От 5 години. На колко беше? Тя беше в предучилищна група, точно така. И защо решихте, че има нужда от уроци? За да свиква с английски език, тъй като това е универсален език и ще й трябва. И затова реших, че колкото по-рано започнем, толкова по-добре. А как ни открихте? В интернет търсих школа, която да е близо до мястото, където живеем и така ви намерих. Ева, какво ти харесва в уроците по английски? Харесва ми историите в учебника, които са интересни и... Игрите? Да. Коя ти е любимата? Състезателните игри. Добре, а на вас какво ви харесва в обучението тук? На мен ми харесва, че тя е спокойна тук, тъй като преди това ходеше на една друга школа, където не се чувстваше толкова добре и че доста неща е научила, откакто идва при вас. И напоследък чувам доста реч на английски в къщи. Говориш ли на английски извън уроците? В училище, например? Да, както и в къщи. Да. И по-уверена ли си вече, като говориш на английски? Да. А помагат ли ти в училище с там уроците по английски? Да, помагат ми, защото ако съм забравила нещо, мога да си го припомня. Добре. Това са ми всъщност всички въпроси. Единствено накрая винаги питам, бихте ли ни препоръчали на други родители? Аз съм ви препоръчала на доста места. Да. Дори очаквайте нов ученик, може би.